Днес искам да отговоря на този въпрос, а именно идват ли в България снимките от камерите във Франция. Към момента все още снимки от камери на превозни средства с българска регистрация не идват. Изключение, разбира се, прави ако карате камион и сте са качили ремарке с чужда регистрация, например немско, австрийско, испанско и така нататък. Камерата снима ремаркето, властите изпращат снимката на собственика, а оттам виждат кой е закачил това ремарке и съответно вие плащате глобата. Любопитен факт е обаче, че ако ви снимат във Франция с испански камион и ремарке, например, щом нямате адресна регистрация във Франция, не сте длъжни да плащате глобата. Тя идва на адреса в Испания, там където е регистриран камиона, но няма регистър, в който да ги вкарат и при последващ контрол да ви вземат тия пари. Така че ако ви се свият 45 евро, просто не ги плащайте. Напишете ми в коментар в коя държава платихте последно глоба и за какво беше тя. Пожелавам ви един хубав ден, живи и здрави и до скоро! Дано моя глас се върне!